2 дни преди началото на матурите за 7 и 12 клас, логично си задаваме въпроса, готово ли е Министерството на образованието и науката за тях и ще има ли отново пробойни или тече акция Респекта в момента. Ще бъде ограничена и до най-малкият възможен вариант, всяка опция за преписване. Всичко това ще разберем от Ваня Кастрева, която е началник на Столичният инспекторат по образование. Добро утро! Добро утро! Изключително важна седмица за учениците 7 и 12 клас. В крайна сметка това, което ги интересува, освен че вече на базата на тяхната подготовка е как всъщност ще протекат матурите за 7 и 12 клас и готово ли е Министерството на образованието и науката с едни по-строги мерки, защото знаем какво се случи преди време, изтичане на отговори в интернет и въобще това по един или друг начин пропасти и опорочи матурите. Министерството на образованието и науката е готово да реализира за пореден път тази изключително отговорна кампания. За информация на хората, които обичат статистиките, бих споделила, че национално външно оценяване за учениците от 7 клас се провежда за 10-ти пореден път от 2007 година, а съответно държавните зрелостни изпити се провеждат от 2008 година, т.е. за 9-ти път, за 9 май, 9-ти път през май, нашите ученици ще покажат на какво са се научили в продължение на училищното си образование. Затова аз смятам, че готовността от страна на екипа на Министерство на образованието и науката и всички нас, които участваме в процедурите, а това са регионални инспекторати по образование, директори на училища, училищни екипи, учители. От наша страна готовността за провеждането на една изключително отговорна кампания е факт. Надявам се, че и самите ученици отдавна, знаейки кога ще се явят на тези ключови за тях дати на изпити, са готови да покажат най-доброто, на което са се научили. Ако трябва да дам някакви съвети към тях, важно е наистина зрелостниците ни да са готови за това, включително психически. По-скоро да не ровят в интернет, където всичко могат да намерят. И това изобщо не означава, че изтича информация или че има каквито и да е било предпоставки за некоректно провеждане на изпитите. Напротив, рано сутринта те трябва да бъдат в училището, в което са определени, трябва да носят съответно документ, удостоверяващ тяхната самоличност и служебната бележка, че са допуснати до това училище. От своята практика съм установила, че много често те не са отишли предварително до това училище и не знаят колко време ще им отнеме пътуването до там. Говоря за големите градове, разбира се. Затова, когато вече са си взели служебните бележки за допускане и в тях е упоменато в кое училище ще положат държавния зрелостен изпит, моят съвет е предишния ден да отидат до училището, да видят колко време ще им е необходимо, за да могат на следващия ден да се явят на време в оказаното място и съответно 30 минути преди началото на изпита. За зрелостниците това е 8 часа. Ясно. Нека да видим обаче сега каква е готовността в всички училища, в които ще се проведат матурите. Там е репортера от новините Димитър Драганов. Той ще ни разкаже повече. Намира се в 18-то СОУ. Към тебе, Митко. Добро утро, Митко. Добро утро и на зрителите на канал 3. Дни преди зрелостните изпити, Министерството на образованието призова прокуратурата да разследва всеки опит за измама при матурите. Във ведомството вече имат сигнали, че отново върви търговия с отговорите за държавните зрелостни изпити. Това е причината заместник министърът на образованието Диан Стаматов да поиска от главния прокурор Сотир Цацаров съдействие при установяване на злоупотребите. През март, припомням, вицепремиерът и министър на образованието Меглена Кунева заяви, че мерките за сигурност в училищата са приоритет на Министерство на образованието и науката. Тя обясни, че е разпоредила на директорите на държавни училища и на началниците на регионалните инспекторати по образованието да вземат мерки за повишаване на сигурността на учениците и учителите. И още един интересен факт преди да започне провеждането на държавните зрелостни изпити, това е, че електроразпределителното
дружество за Западна България спира планираните прекъсвания по време на матурите. Целта е да бъде повишена сигурността на снабдяването с електроенергия по време на националното външно оценяване. Ние се намираме в 18-то средно общообразователно училище Уилям Гладстоун, заедно с директора на училището, госпожа Величка Стойчева. Добро утро! Добро утро! Да ви попитам първо мерките за повишаване на сигурността, които са взети във вашето училище. Какви са по заповедта на министър Кунева? Изпълнили сме буквално заповедта на министъра на образованието и науката. Взели сме всички необходими мерки. Между впрочем, те не са някакви извънредни мерки. Това, което се случва всяка година, го правим и тази година. Направили сме профилактика пълна на видеонаблюдението в 18-то училище заради сигурността на децата и техния комфорт по-скоро в деня на държавните зрелостни изпити. Освен това, всички квестори са проверени, съответните декларации са подадени, проверили сме и достоверността на декларациите. В случай, че някой, да кажем, от квесторите, които са на територията на 18-то училище и са наши служители, е подминал такава декларация или пък е попълнил с неточно съдържание. Всички необходими мерки. Имаме връзка непрекъснато с видеонаблюдението на цялата сграда. На третия етаж се провеждат държавните зрелостни изпити. Ние имаме 15 зали, които трябваше да подготвим и сме ги подготвили. Дори са готови, снощи до късно работихме с колегите, са готови и папките с материалите, които са съпътстващи и които трябва да ги раздадем на квесторите. Ще проведем инструктажа в указаното време, така както е по стандарта на Министерство на образованието. Нищо извънредно. А имате ли готовност да проверявате учениците за специални технически средства? Знаем, че технологиите вече са много напред. Дали ще има такива физически проверки, да ги наречем? Не планираме такива физически проверки на територията на 18-то училище на самите зрелостници, освен ако някой от зрелостниците си позволи да използва такива технически мобилни средства и различни други спомагателни средства, които да му осигурят достъп до системата. Не планираме такова нещо. Разбира се, квесторите са инструктирани добре. Какви са инструкциите? Как трябва да реагират квесторите? Квесторите, ако установят, че има ученик, зрелостник, който използва мобилен телефон или преписва от хартиен носител или каквото и да било, те застават до този чин, на който се намира съответния зрелостник, подканват го да си покаже материалите, които използва, правят протокол, подписва се и директора на този протокол, двамата квестори плюс директора на училището и се анулира изпитната работа. Тя не се проверява изобщо. А квесторите са ваши колеги учители от 18-то училище или са от други училища? Не, те не са от нашето училище, защото такава е системата и организацията на държавните зрелостни изпити. Те са други учители от територията на цяла София, а нашите учители пък са някъде другаде в други училища. Така че аз реално работя като директор с непознати учители, да го кажа така, но всички са учители и са инструктирани и от нас, и от съответните директори на съответното училище, най-вече от нас. Как се отразяват всички тези строги мерки за сигурност и рестрикции според вас на учениците, които не искат да преписват и са се подготвили добре за държавните зрелостни изпити? И аз се замислих тук в последните дни. Всъщност ние се фокусираме върху едни ученици, хипотетично, които могат да препишат или да използват някакви други техники, да си подкрепят изпита и така да го получат неадекватно, бих казал. Много е важен, много са важни всъщност учениците, които са изключително отговорни, които са се готвили години наред за полагането на държавните зрелостни изпити, имат устойчиви резултати. Това със сигурност
не влияе много добре и не създава особен комфорт на точно тези деца. Щеше ми се точно върху тях да се фокусираме. Защото самото представяне на един държавен зрелостен изпит от конкретния ученик изисква, как да кажа, допълнително напрежение. Свързано е с много учене преди това. Напрежението наистина се покачва. И аз съм имала случаи, в които мисля, преди 2-3 години дете, което имаше нужда буквално от вода, защото щеше да колабира от напрежението. Тези неща са важни и по-важни според мен от всички други, които така или иначе сме длъжни да вземем и ние си ги вършим тихо и по указания начин. Благодаря ви, госпожо Стойчева. Както видяхте, уважаеми зрители, в столичното 18-то средно общообразователно училище Уилям Гладстон са подготвени с всички мерки за предстоящите матури, както за 7-ми, така и за 12-ти клас. Това е информацията от тук, колеги, към вас. Благодарим за включването от 18-то средно основно училище Уилям Гладстон в София. Ние продължаваме разговора в студиото с началникът на столичният инспекторат по образование Ваня Кастрева. Като че ли май сте си понаучили уроците от миналата година. Но ми се ще сега да ви покажа една снимка от интернет, защото там с пълна пара вървят именно ето такива. По-скоро можеш да си немеш такъв умен часовник, който да използваш по време на изпит, защо не пък и по време на матурите. Как ще се справите обаче с тези технически средства, които наистина са умни, интелигентни и са в помощ на тези, които се изкушават да преписват? Реално погледнато, това е предизвикателството пред нашите колеги квестори, които ще бъдат в залите. Тук бих искала да отбележа, че в София град в 82 училища ще се провеждат държавни зрелостни изпити и са ангажирани над 1900 учители квестори. Да, винаги машините са умни, но би трябвало да заложим на човешкият фактор. Защото тогава, когато в една изпитна зала те са не повече от 15 зрелостници, с наличието на 2 квестори и постоянно видеонаблюдение, човек в ролята на квестор застане, изпълнявайки коректно своите задължения. Смятам, че трудно би могъл да бъде излъган, защото всеки един от колегите може да наблюдава до 7 зрелостници. В крайна сметка много е важно те да проявят не само зрелостниците, но и всички участници, в случая квесторите, изключително отговорно отношение. Тук бих искала да обърна внимание специално и на видеонаблюдението. Добре. От тази година Министерство на образованието и науката вече реализира една планирана практика за изключително стриктно видеонаблюдение на процеса и не само записването на провеждането на държавните зрелостни изпити, но и въвеждането на точно умни технологии по време на наблюдението. Така че системата, която е въведена за така нареченото безопасно училище, по време на изпитите предполага, че тя може да индикира онлайн всякакви неправомерни движения, бих се изразила, в изпитната зала и да даде възможност, след като този процес се наблюдава онлайн, на тези, които са в лицето на регионалните комисии и колегите от Министерство на образованието и науката, наистина да реагират абсолютно веднага, изключвайки още по-сигурното ниво, училищното ниво. А ще използвате ли тези машинки, които прихващат сигнал от телефоните, защото чрез тях се подава информация в слушалката или скрития Bluetooth, който е в ухото на ученика? Първо бих искала да спомена за тази заповед на министър Кунева, за която каза и директора на 18-то училище. Там изключително подробно е разписано какво може да бъде на разположение на зрелостника. Тоест, зрелостниците ще работят, освен с изпитните комплекти и изпитният материал пред себе си, те ще работят с химикалки, които пишат с черен цвят. На всички на тях те ще бъдат раздадени.
т.е. няма да ползват химикалки, които те са внесли отвън, и пред тях на работното място няма да има нищо друго, освен точно тези две други вещи няма да има. Да. Всичко останало ще бъде на съответно място, определено от квесторите, оставено общо, включително и мобилните телефони. Затова се надявам, че химикалките вече са елиминирани като един от инструментите. Химикалки. Точно така. Това, което вие показахте за часовниците, това вече е в ръцете на квесторите, които би трябвало специално да наблюдават какво се случва, как работят зрелостниците. При едно добро наблюдение не смятам, че може да бъде допуснато. А всички останали по-специални машинки, ако съответното училище разполага с такава, директорите наистина взимат всички възможни от тях мерки, за да не допуснат поставянето на зрелостниците в една некоректна ситуация. Всъщност, доброто провеждане на държавните зрелостни изпити е въпрос на отговорност на цялата система пред обществото и пред самите зрелостници. Така че тяхната равнопоставеност, гарантирането на спокойна и сигурна среда е всъщност израз на професионализма на колегите учители и директори на училища. Тук бих искала да се обърна и към родителите. Да, какво става с родителите? Тъй като, реализирайки една не просто идея, но една конкретна стъпка за публичност на провеждането на държавните зрелостни изпити, от тази година могат да се формират училищни комисии, в които се включват и представители на родителите. Така че аз очаквам за София, те са немалко, които са проявили желание да се включат. Аз им благодаря за тази отговорност към системата, защото тя не е просто към техните деца. Те могат да участват във всички процеси от допускането на зрелостниците до тяхното извеждане, без да имат достъп до изпитните зали. Тоест, те ще бъдат за нас сигурните наблюдатели и помощници при реализирането на процесите, защото заедно с училищните комисии те ще могат да наблюдават на екран какво се случва във всяка зала в училището, което са. Ще могат да бъдат в коридорите, ще могат да проверяват допускането на зрелостниците до изпитните зали, разпечатването на изпитните материали. Изобщо за мен това е един добър знак за увереност, че заедно ще можем да преодолеем този негативен Така като си говорим с вас, всичките тези мерки няма ли така допълнително да стресират учениците, защото те ще бъдат под едно постоянно видеонаблюдение, квестори ще се разхождат, предполагам, ще бъдат така мотивирани за всичко това, което се говори по адрес на образованието, че има изтичане на отговори, че има сигнали, които прокуратурата евентуално ще разследват. Това не стресира ли, не изнервя ли обстановката допълнително? Аз мисля, че е точно обратното. Успокоява? Тогава, когато ти знаеш, че както ти работиш, така работи и твоят връстник в Пловдив, в Видин, в Силистра, че всички сте поставени в една и съща ситуация и когато ти знаеш, че отиваш да се състезаваш по знание и заедно с теб в това състезание участват над 56 000 ученици. За София те са над 9 000, близо 10 000 зрелостника. И знаеш, че всъщност този до теб ще покаже както ти това, което знае, а няма да се възползва от нещо друго. Че няма да се допусне шум в залата, движение. Аз мисля, че това по-скоро е в интерес на зрелостниците. Добре. Колкото до изтичането на информация, нека да не се доверяват на това, което ще се опитат да изтъргуват в социалните мрежи и хора, за които това е просто бизнес. Бих искала да припомня, че на сайта на Министерство на образованието и науката са качени всички изпитни варианти от мига, в който са започнали да се провеждат държавните зрелостни изпити от 2008 година. Така че за никой не е било проблем до този момент и включително в този момент да види точно какво представляват изпитните варианти. Никак не е проблем да цитираш и едно от имената на авторите. Те са в учебно-изпитните програми. Така че нека да се доверят на себе си. Да попитам на финала на разговора, ако се случи някаква издънка при тези мерки, аз така своеобразно ги наричам акция Респект,
кой ще носи отговорност и има ли предвидени санкции за квестори и за училищни директори? Разбира се, че санкцията винаги следва персоналната отговорност на всеки един. Дисциплинарните процедури са част от тези санкции и те всъщност съпътстват работата на всеки един от нас. Виждаме, че мотивацията е на високо ниво, но все пак ограничили сте до минимум вариантите за погрешен ход. Да, надявам се. Отново ще се обърна към всички. Всъщност, респектът трябва да бъде от цялото общество, от учителите, които са в изпитните зали, от директорите, от екипите на регионалните инспекторати по образование, от медиите, от цялото общество. Добре, очакваме едно състезание. Надяваме се да бъде прозрачно, както се казва, да има ферплей и всеки да покаже знанията, които е научил и разбира се да ги защити. Успех на всички, които ще полагат матури. Говорим за учениците от 7 и 12 клас, а на другите приятна почивка.